Здравейте! Разхождайки се в района между Бояна и Драгалевци, близо до киноцентъра в гората, попадам на много странна къщичка, която изглежда изоставена. В първия момент реших, че е заслон, но допускам, че не е. Мястото изглежда чудесно за пикник. Има камина, където по всичко личи, че е горял огън, което не е проблем. Има втория етаж с много интересна стълбичка, тук ако може да се види, защото е тъмно. Ще светна леко да може да се види. И качвайки се на горния етаж, се стига до още една стаичка. Ето я. Мястото изглежда изоставено, но ако правите разходка, е идеално за пикник. Ето тук има още едно помещение, което е като някакъв вид килер. Аз го намирам за много интересно, много си падам по такива неща. Допускам, че са снимали някакъв филм тук. Ако сте любители на киното, много е вероятно и да го познаете. Но много, много красиво. Много приятно местенце. Човек може да дойде тук, да си поседи, да направи пикник. Има няколко пейки. Има следи от огнища. Разбира се, в момента категорично не бих препоръчал някой да пали огън, защото всичко е сухо като барут. И може да се запали цялата планина, но може би по-късно, след края на септември, вече би било възможно и огън да се пали, но мястото е чудесно. Много интересно, случайно го открих тук, кривнах от главната пътека и го намерих. Ще се радвам, ако го харесате и напишете коментар. Ако знаете кое е по-точно и за какво е използвано, пък ако се сетите и за филма, ще е още по-добре. Това е всичко от мен. Чао!